В България се превърна в нещо лошо. Не мога да кажа, че ми привлича, но в това нещо виждам, че е единствения начин да променим статуквото и средата, която ни заобикаля. В момента. Изходът е труден, но не е невъзможен. Нещата могат да станат, но трябва да се действа с твърда ръка и ще станат бавно.